разговор с него, понеже стана дума, нали, в разговора с полковник Миленски за петрола като една от един от ресурсите, с които режима в Кремъл финансира войната. Ще поговорим и за богатите, за петролните държави от Близкия изток, арабските страни. Да намалим. Според мен да. Ако не виждам. Той май избягахме с нашата си пикаме. То не знам дали има потенциометър. Вие да се искате. Не знам, ако може да се намали молбата от залата. Така, сега. Да започнем с този въпрос. Авторитетното издание Политико написа вчера буквално, че победена Русия ще бъде като Либия след Кадафи. Но само, че ще притежава ядрено оръжие. Как гледате на това сравнение и може би първо трябва да обясните, ако разбирате какво има предвид Политико, какво означава това? Първо, преди да отговарям на този интересен въпрос, искам да коментирам Тания. Да, да. Тя разказва за положението на украинците, за страданията, но аз искам тук да кажа, че Русия загуби украинците завинаги с това, което направи. Аз имам студенти от Украина в политология и магистър. Може би една седмица преди войната, агресията на Путин, имах с тях лекции по онлайн. Те бяха там. А те са фактически от този район Донбас. От руско говорещи. И ги просто ги провокирах по-отделно. И казах, радвате ли сега в момента, че Путин ще дойде да ви свободи? И двамата или тримата по-отделно ми казаха, от кого? От кого? Не. Не сме искали такова нещо. И аз съм... Вторият въпрос беше, добре, какво ще правите? Ще бягате ли тогава? Казаха, не. Ние ще влизаме в военно обучение. И ще защитим нашата държава. Съдбата ни, бъдещето ни не е с Русия, а с Европа. Това беше отговор. И ние го виждаме сега в момента в тяхното поведение и защита и този дух, който имат. А що се отнася до този въпрос? Според мен Политико искаше да направи това сравнение и между Русия и Либия. Това въпрос е не само такъв сравнителен анализ между Либия и Русия, а между различните държави в арабския свят, които имаше арабска пролет, след които влязоха в различни граждански войни. Ние го видяхме и то продължава. В Либия има гражданска война, която продължава от 12 години. В Сирия също. Виждаме, от 12 години има гражданска война, бежанци, трагедии. Даже виждаме сега земетресението. Тези хора, които успяха да избягат от войната и те казват в момента, тогава имаше къде да избягаме. От едно село в друго, от един град в друг, сега няма. Където отиваме, нещо смъртта ни гони. И пак има Башар Асед, още хората не са преминали тези страдания. Той победира районите, които под контрола на опозицията. Там има война и продължава тази война, макар Русия унищожи цяла Сирия. По докладите на самият режим, около 75% от инфраструктурата разрушена. И това с военните самолети на Русия и на Башар Асед.
В същото време ние виждаме Ирак след войната, също гражданска война, и тя в момента продължава по различни проявления. В Ирак има контрол почти 90 до 100% на Иран. Създадени от Иран там много различни въоръжени групи. В резултат на тези въоръжени групи, които са около 30 в Ирак, които получават въоръжение, финансиране от Революционната гвардия, от иранската държава, се появиха срещу тях различни организации сунитски, като Акайда, Исламската държава и така. Това се превърна в гражданска война, която продължава. Сега казват от една година или повече, че Акайда и Исламската държава са ликвидирани. Невярно, не минава един ден да няма наново операции и атентати срещу различни, в различни градове и села. И Аль-Каида и Исламската държава ще ги има, докато причините не са разрешени. И те са много комплексни. В същото време ние имаме в Сирия, в Ливан, това го имаме и в Ивица Газа. И в Йемен. Има всичките тези държави, граждански войни, войни от различен характер. Тук политико иска да кажа, загубата на Русия, и тя абсолютно ще бъде загуба, и то катастрофална загуба за Русия. Тя няма да печели тая. И освен ако използва атомно оръжие. И това го знаят те, че това не е в техния интерес. И затова трябва да се примерят с това, че те ще бъдат победени. Вие знаете всички, че Съветския съюз, когато беше една наистина велика сила, загуби войната в Афганистан. Призна загубата и се изтегли. Също така Съединените щати загуби войната в Виетнам. Загуби войната в Афганистан. Загуби войната в Ирак. Се изтегли. Призна пораженията. Обаче Съединените щати не знае слаба, още по-силно. Русия в момента, путинска Русия, не иска да признае поражението. И фактически по този начин и тя ще се превърне в една държава, подобна на Сирия и на Ирак, и на Либия, и Йемен, и така нататък. Това според мен иска. Обаче, тук имаме войната, която направи Саддам Хусейн в Кувейт. Тук е сравнителния анализ. Да, много често, извинявайте, че ви прекъсвам, но наистина много често се дава, се прави такова сравнение, нали, между войната, всички знаете, предполагам, като говорим за война, първо се казва името на агресиращата държава. Затова не е украинска война, а е руска война. Затова не е украино-руската война, а е руско-украинската война. Нападащата. Та често се прави сравнение между руската война и войната между Иран и Ирак. Аз по-склонен да направя анализ и сравнение между войната на Саддам Хусейн в Кувейт и войната на Путин в Украина. Защото, ако гледаме речта на Саддам Хусейн тогава, преди 33 години, ще видим и открием абсолютно същите фрази, които каза Путин една седмица или 4 дни преди да започне агресията си срещу украинците и срещу Украина. Саддам Хусейн какво каза? Каза, няма такава държава. Кувейт не е държава. Това е Ирак. Няма такъв народ. Кувейтски народ. Това е иракски народ. Това са иракски племена. Същото той каза, нямат история, нямат език.
Това всичко е рак. Путин същото казва. Няма Украина, няма украински език, няма история, няма култура, няма нищо. Ето това е. Обаче, какво се случи? Садам Хусейн беше разгромен. Сласкан от Кувейт. До миналата година Ирак след него плаща на Кувейт компенсация. 55 милиарда долара. Последната вноска беше на НАТО. Това ще се случи и трябва да се случи. И с Русия. Е, това затова казвам, че войната в Иран има друг характер. Не е този, който между документа, който имаме, между войната в на Русия в Украина и Иран и Ирак. Това са други обстоятелства, други причини. Тук абсолютно единствено това прилики, които има между войната на Садам срещу Кувейт и войната срещу Аз разбирам това, което казвате, но за съжаление това го чуват българите. Не го чуват лидерите на арабските страни. И в този ред на мисли, тяхната позиция, как оценявате, неутрална, което означава проруска, въобще как се държат, събирателно ще поговорим, нали, за след това може би ще навлезем в детайл, нали, за по-богатите петролните държави, оттам помощта, нали, за Европа, ако има такава, ако е ефективна, нали, по отношение на газа и петрола. Иран също с тяхната специфична роля, но като цяло арабските държави как се държат? Иран, нали, не е арабска, нали, но... Да, най-категорична позиция и усещаща позиция срещу агресията на Путин в Украина беше на Кувейт. Правителството на Кувейт още първия ден излезе с декларация. За разлика от всичките арабски държави. И призова Русия да прекрати тази агресия. И усеждаше с много силни думи. Защото те знаят и продължат. Защото те са живяли същото нещо. Народа го преживяли. Това нещо, което прави Путин в момента в Украина. И затова те най-много чувстват, като духовник Кенецът каза преди малко, 80 години в Европа поколените не са преживели войни. И затова не знаят. Те не знаят. И за да знаят какво се случва в Украина, трябва да преживяват същото, което живеят украинците в момента. Ние не го искаме, разбира се. Не трябва да се случи. Но така иначе трябва да има зрялост и хората да разберат, че те никой не е застрахован. Никой не е застрахован от такова нещо. Ако говорим за другите държави в региона, ще видим, те се разделят на две групи, или по-скоро на три. Едната група, казахме, Кувейт, първата и единствената. Има други заливски държави, богатите държави в Персийския залив, който и тук има някакви полемики, Арабския залив, или защото Иран претендира, че това е Персийски залив, арабите казват, че това е Арабски залив. Ще видим, че имаме Ирак, Сирия, Алжир. Те са с Русия. По някакъв начин. Не усеждат, но подкрепят по някакъв начин агресията, мълчат. Другата част, Саудитска Арабия, арабските места, Бахрейн, Катар. А те имат други притеснения. Разбира се, има причини те да бъдат неутрални и да взимат позиция. Саудитска Арабия отказа на Байден, когато посети
Риад и тогава води преговори с престонаследника Мохамед бин Салман, който в последствие вече е и премиер на страната. И фактически той е крала и се разполага с цялата държава. Той отказа на това, което иска. Да намали производството на петрола, за да, да увеличи производството на петрола, за да може да падат цени. Той му отказа, защото не искаше да влиза в конфронтация с Русия. Първо. Второ, и което най-важното, Саудитска Арабия, заливските държави нямат доверие в Съединените щати и в Европейския съюз и Запада като цяло. Защо? Защото особено администрацията на Байден и на демократите взимат една позиция, която не се отвесва с интересите на тези държави. Тоест, в съблъсъка им с Иран. Иран опитва да наложи хегемония в този момент. Иран финансира, както ви казах преди малко, различни милиции, въоръжени групи, шиитски, в контекста на един проект, който беше направен и предложен на Аятолла Хаменеи от генерал Касим Сулеймани, който беше убит преди 3 години по време на президента Тръмп. Защото иранците считат от воденето на войната, 8-годишната война с Ирак, че те не искат да влизат в директен съблъсък с никоя държава. Използват тези различни групи, които те създават в различни арабски държави, да спамяват поръчките. Този проект се казва трансгранични шиитски въоръжени групи, финансирани от Иран. Ние виждаме в момента, че те са много групи. Има в Афганистан, има в Пакистан от шиити. Това са различни деца, младежи на емигрантите от тези държави, които са в Иран. Те мобилизират ги, обучават ги и дават много привилегии на семействата. Високи заплати, къщи, работа. Срещу това те отиват в момента. Голяма част от тях, едната е пакистанската група, се казва Фатима Юн, от Фатима. Това е дъщерята на протовчета на пророка Мохамед. В същото време Зайнаби Юн, това са афганистанци, шиити, от групата Хазара в Иран, в Афганистан. И в момента те ги използват, тези групи, в Сирия. В Ирак имат една по-голяма група, която в нея включени около 25-30 по-малки въоръжени групи, създадени от Иран, чапката на така наричаната народна мобилизация. Даже, понеже контрола на Иран много голям върху иракското правителство, те се вече вкарани в иракската армия. Имаме също в Сирия групи, които са създадени, въоръжени към Башар Асад, които ръководят ги различни роднини на самият президент Асад. Имаме Хизболла в Ливан. Имаме групата Хути в Йемен. И затова виждате войната в Йемен, виждате войната в Ливан. Вече тя има друг облик, войната в Ливан. Ливан разпада като държава. Имаме война в Газа.
И тя от време на време, вече иранците, когато решат, казват на Хамас, на ислямски джихад, хвърлихте ракетите. За да, когато имате проблеми в преговорите с Съединените щати и Европейския съюз. И по този начин ние виждаме дестабилизация в този регион. Сега, тези заливските държави казват на американците, вие без да говорите с нас, без да ни включите в такива споразумения, подписвате с Иран атомното споразумение. А ние трябва да дадат гаранции за нашата сигурност. Фактически Обама върна на иранците, когато подписва това споразумение, 150 милиарда долара. И от тук идва всичко това, не подкрепят и нямат доверие на Съединените щати и на Запада, защото те и в момента, макар че иранците въоръжават руската армия, Русия с дронови, с ракети различни, даже вече има информация от днес, тази сутрин, че Русия поискала от иранците да праща част от тези милици, които са създадени от шиитските групи в Ирак, тези, които от Афганистан и Пакистан, да отидат в тази обанзива, която сега се върху. Да, всъщност така стигаме до въпроса, който така иначе да ни планирах. Тоест, вие обяснихте в една историческа, политическа перспектива скептичното недоверието, недоверието на арабския свят към щатите, което варира от държава в държава, разбира се. Да, обаче, там... нека да кажа, че Саудитска Арабия, макар че отказа на президента Байден да изпълнява това исканията, за петрол, който ги прозави, обаче дадоха на Украина 400 милиона долара, след като той изтръгна, като компенсация. За да покажат, че те не забравят това, което украинците... Да, аз бих го... Сега, нали, за държава, която е толкова богата, при условие, че европейски страни и щатите гласуват десетки милиарди и отпускат десетки милиарди, нали? 400-500 милиона... Да, все пак те искаха да показват, че те помагат, да, на украинците, да, и не, да, това се страхуват, да, от Путин. И всъщност тази политическа, да, обремененост на региона... 11 държави в региона, арабския регион, имат неутрална позиция. Да. И сега тук се сещам за... Когато господин Шикорски, Радек Шикорски, беше мой гост в контракоментар, той там каза една фраза, която е крилата. Аз не знам защо тя не направи заглавие в медиите. Впечатлен съм, нали, в печатните медии, писмените медии. Той каза нещо в смисъл, че, нали, всички мислихме, че Русия е една голяма Северна Корея или Китай. А всъщност, нали, виждаме Русия да проси с протегната ръка, мисля, че беше буквално израза, от Иран. И... този ред на мисли, тази в собствената си оценка и в оценката на мнозина извън Русия, нали, свръхсила, нали, несъкрушима и легендарна, нали, втората армия в света и така нататък, и буквално разчита на една не толкова напреднала и заради санкциите, нали, и заради вътрешната политическа обстановка страна, за помощ, военна помощ. Това как си го обяснявате? В последните години ние виждаме, даже тази миналата година, вече ясно, че иранците започват да прекаляват с исканията си, за да се съвръщат към атомното споразумение. И това не беше приятно нито от Европейския съюз, нито от Съединените щати, макар че Европейския съюз, за разлика от Съединените щати, през цялото време, те бяха по-съклонни за компромиси пред Иран. Сега обаче те са убедени, след като Иран вече въоръжава и снабдява Русия с тези дронови, които унищожиха цялата инфраструктура в Иран. И че в момента правят
взаимно един завод, военен завод, който да Русия да произвежда тези дронови, вече са убедени в това, че трябва да бъдат наложени строги санкции срещу иранците. И тук вече имаме още един фактор. Жените и цялото население на Иран от 8-9 месеца, макар репресиите стрелят по тези млади момичета и момчета, пускате целият пасивен апарат и срещу се протестират по улиците. Забележете, и това е много важно, защото вие преди малко говорихте за модела, който създал Путин, фактически пак има много поколение, което не приема този модел. Иранците 43 години промиват мозъците на цялото население. Ние видяхме, че тези деца взимат ги, както Путин направи, от началните училища, след това в средните, гимназиите, университетите, създават всичко това в духа на исляма. Обаче, ние виждаме сега това поколението, цифровото поколение на Иран. Това поколение, което има доброто, социалните мрежи, всичките тези технологии на глобализацията, но на улиците казват, не искаме този исламски модел. Не искаме този начин на живота. И тук вече те са айтоласите пред една дилема. Какво да правят? Ако отказвате от две неща, които са в основата на исламската революция, исламската доктрина, шиитската доктрина на Иран, това е исламския шариат, както го разбират самите айтоласи. Ако отказват, това значи държавата ще разпада. Втората основа на тая държава е риториката срещу Запада, срещу Съединените щати, срещу Израел и срещу западната култура. И те казват на тях, ние не искаме вашата култура, искаме западната култура. И ако отказвате от тези едно от тези основи, разпада самата държава и няма вече как. И затова те пускат целият репресивен апарат. И това е обаче в момента какво трябва да се направи в тая ситуация, в която Европейския съюз пред този протест, пред политиката на Иран, която в момента, както се очертава, има ост нов съюз, който включва Русия, Иран, Северна Корея и Китай. Това в момента се вижда много ясно, че те искат да предпоставят на либералния модел на Европа, в който да използвате всичките инструменти. И тук въпросът не знаят какво да правят. Започват да налагат много санкции срещу Иран. Иранците отричат дават тези дронови и това оръжие. Но вижте, когато... Тези фабрики се взривиха. Да. Когато бяха свалени част от тези дронови и се изнесени в Съединените щати за анализи, вие сте военни, открили, че всичките компоненти в тези самолети са от западните заводи. Тоест, значи това е се неща, които контрабанда стигнали до Иран, въпреки тези строги санкции, които наложени от години срещу иранците. Тоест, всичките тези компании, западноевропейски, американски, които са продали на посредници, тези компоненти, казват, ние не знаем, че те ще отидат в Иран. А така не може. Това не може. Сега, сигурно вече Съединените щати и европейците са направили достатъчно от необходимите места да прекъснат този процес. Но вие знаете, че това е много трудно.
Много трудно, защото има посредници, има много контрабанда, плащат висока цена за всяко нещо. Повече, сто пъти повече плащат, за да стигнат от тях. И това е, пак ще го мърсим. Иначе, как те искаха иранците да избягат от отговорност. И затова изнесоха този завод в Русия. Но има друго нещо, че в момента Китай, не знам вие сигурно знаете, в Китай вече имат договор с Русия за производството на 1500 дрона. Са от иранските дронове. Това днеска го има във всички американски медии. Washington Post и New York Times и други. Вече аз не знам по какъв начин ще бъде контролирано това. Но ние виждаме още едно нещо, свързано с това. Отношението между Русия и Израел. Това е най-важното. До сега, десетилетия, имаше много добри отношения. Особено в периода, когато управлявал Нетаняху. Нетаняху сега се върна. Обаче виждаме, че ескалира. Отношението много се ескалира между Русия и Това Израел. Дали не е заради потенциалната възможност от сближаване между Русия и Иран? Иран е основния, може би, антагонист на Израел. И може би основната заплаха, която би дошла от Иран, това е ако Иран успее да произведе ядрено оръжие. В този ред на мисли, ако щяхте да продължите в посока, че Израел сякаш взема по-скоро проукраинска позиция и през, нали, дори ако щете през атаки срещу обекти в Иран, свързани с производство на дронове, които най-вероятно са от Израел извършени с данни от украинското разузнаване, примерно. Това сближаване на Израел с Украина и отдалечаването на Израел от Русия през заплахата от Иран ли е обяснимо? А това е основното нещо, което може да, мисли, да се мисли в тая посока. Това започва не от сега, преди 6-7 месеца, когато Русия изведнъж затвори офисите на Еврейската агенция. Еврейската агенция, офиса в Москва, отваря на евреите в Москва и в Израел. Тя има голяма широка дейност. Опитваха много да убедят правителството в Русия, обаче те отказаха. И в момента ще има съд за това нещо, защото те не искат да затварят Израел, иска да продължи да работи, обаче те принасят, обаче руснаците непрекъснато отлагат процес на престото. Второто нещо, което ние го виждаме в това, че Русия преди 10 дни направи една стъпка в Сирия. Има едно изоставено военно летище. В един град близо до границата с Ирак. От момента иранците пращат оръжие в Сирия и оттам отиват в Ливан на Хезболла и оттам по тунели отиват в Израел. Сега, защо го направил Путин това? Активизирането на това летище и пращането на руски войници там. Защото до сега израелците имаха карта бланш от Русия да атакува позициите на Иран, заводите на Иран, които са ги направили в Сирия, техните отряди на ревелиционната гвардия, касването на самолетите в летището в Дамаск, международното летище. Между другото, те привозват оръжието с граждански самолети. Израелците 3-5 или 4 пъти, и той тук Руслан знае,
атакуваха летището в Дамаск, на звонокото летище, защото знаеха в един мой класва самолети и затоварени с оръжие. Сега не могат. Сега не могат. Да могат, защото където има руски войници, това ще бъде затруднено, ако искат да свършат атаки, но завчера атакуваха една сграда в Дамаск, където те имаха информация, че там има фактори от Иран, от Революционната гвардия и от Сирийската армия, от Хезболах, по които обсъждат точно по какъв начин да произвеждат тези дронови и в Сирия. Израелците имат много явно добра разнователна дейност в Сирия, които получават информация. Третото нещо, което ние го видяхме последните дни, които дестабилизацията в отношението между Израел и Русия, че има три църкви в Ерусалим. Русия претендира, че тези църкви са техни. Но има други православни организации, германски и други, те имат документация, че те са техни. Нетаняху беше обещал на Путин да пренесе този проблем в израелски съд. Обаче той пада от власт. Следващото правителство не го направи. Нетаняху се върна. Първият разговор, телефонен разговор беше между Путин и Нетаняху. Той го поздрави за победата в изборите и го припомни какво трябва да направи с тези църкви. Нетаняху го отказа. И тук беше отговора точно от Путин активизирането на военното летище, което беше затвор. Ние виждаме обаче Нетаняху преди 4 дни изведнъж в отговор на задавен въпрос от журналист дали мисли правителството на Израел да снабдява Украина с оръжие и дали ще дадат железния купол. Нетаняху каза неочаквано да обсъждам това нещо. Това е послание към Русия и към Иран. Атаките, които бяха свършени преди 2 седмици срещу 3 завода в Иран и в един район Исфахан, един завод за точно тези дронови камикадзе, другия за паластични ракети и третия беше военна база, която Русия е използва за принасяне на тези дронови в Русия. В близост от тези трите заводи в Исфахан, в Иран, се намират това атомното съоръжение. Израел искаше да каже и на Русия, и на Иран, ние след като успяваме да влизаме, да атакуваме и да унищожаваме три от най-важните военни заводи в иранския комплекс, военен комплекс, ние можем да стигнем до атомното съоръжение. И тук въпросът вече показва, наистина, израелците много са ядосани от сътрудничество, което се разширява между военното, между Русия и Иран. И това е отговорът на вашия въпрос. Това ще носи в себе си много процеси, които ще бъдат в идващите седмици и дни. Аз очаквам, между другото, ескалацията в момента, който от 3 дни в Газа влиза в този контекст. Иранците дадоха сигнал на Хамас и на исламски джихад да предизвикват хаос и да водят до избухването на нова война там. Ето всичко това свързано с войната в Украина.
Добре, вие до този момент обяснихте на практика позицията на колективно, и аз ще използвам руските политически аналитични похвати, колективният арабски свят, нали? Тяхната позиция между Съединените щати и Русия. Стана дума, обяснихте, нали, ваша крайна точка за отношенията между Иран и Русия. И също така Израел между Украина и Русия. Но интересно, и може би няма да е пълен на вашия анализ, без да коментирате, и това може би последния ми въпрос към вас, арабските страни и Иран също, нека да го включим в групата, и Европейския съюз, и Европа, Европейския континент. И съдействието, евентуално, или действията на арабския свят, за това Европа да получи различен от руския газ и петрол. Да, наистина, в последните месеци има развитие по това отношение. Катар, например, отклонява много от задълженията си към различните държави в Азия, отклонява към Европа. Съединените щати направиха активни преговори, посещения на различни държавни фактори в администрацията на президента Байден, във всичките тези държави от Арабския залив. Отидоха в Абу-Даби при Мохамед бин Заид и също така след това отида и канцлер Шулц. Добиха ги и да бяха отказани. Обаче на Байден, обаче на Шулц не му е отказан. И в момента тя всички плащат и снабдяват, защото Съединените щати има ангажимент към Европа да работи много усилено от ускоряването на алтернативни доставки на газ от Русия. Да няма от Русия, нали, от тези държави. Ние виждаме в момента също други държави. В Израел започва производството на газ в Средноморе, в Бяло море, в границите с Ливан. Тук той е спор между Ливан и Израел от години. Накъде е границата, морската граница между двете страни, защото в средата има много газ залежи. Американците притиснаха ливанците и Хезболла с много заплахи и санкции да се съгласят да стигнат до споразумение с Израел. И сега в момента и двете страни започнаха проучване на газ. Даже израелците започнаха по-бързо и ще могат да изнесат големи количества към от Израел към и към Египет. Европейския съюз направи много различни пристанища в Египет, инфраструктура, за да може да дойде този газ от Израел и след това, като стигат нещата и от Ливан, да отидат там да го принасят в Европа. Това всичко се прави, видяхме как Макрон отида в Алжир и след това Милани, премиерката на Италия, също отида в Алжир, подписваха договори с алжирците за 5 или 6 години милиарди долари да купуват газ от тези държави. Има активна роля и в момента ние виждаме, че се случи едно чудо. Благодаря на тези усилия на Съединените щати, вече намали се зависимостта на Европа от руския газ. Преди беше 40% от нуждите на Европейския съюз. Сега мисля, че около 5-7%. И това е благодарение на усилията на Съединените щати и Европейския съюз с тези арабски държави, които производители на газ и петрол. Това е обаче много сложен
процес, който изисква по голяма убедителност от Съединените щати към тези държави и да даде гаранции за тяхната сигурност, защото Съединените щати изтегляха голяма част от тяхното въоръжение, това е от Саудитска Арабия. И те са вече открити пред дроновите, които използват ракетите, които използват иранците, чрез различни прокси групи в региона срещу Саудитска Арабия, срещу арабските емирства. Обаче ние виждаме в момента подобряването от един месец между тези държави и Съединените щати по отношение на страховете им, по отношение на Иран и заплатите им срещу Иран. Ако това е издаволява като отговор. Да, аз се замислих дали... На практика ние обсъдихме единството или къде е разделен на арабския свят. Коментирахме Иран, който някои журналисти го включват в български журналисти, чувал съм го включват към арабския свят. Израел, Русия, Украина. Може би с някакви думи да отказа за финал на вашата част, на вашето изложение. Вашата перспектива. Света се променя, сигурността се променя, не само в Европа, в Азия също се променя сигурността. Света след войната, при двете възможни хипотези, нали, по-желаната и може би по-вероятната е Украина да спечели, но до последно не бива да изключваме негативните сценарии за развитието. Света след войната. С някои изречения. Вижте, аз тук нося със себе си някакви данни, които читам, че трябва... Писал съм ги на арабски, който по-бързо. Ние имаме факти. Една година война, руска война, агресия срещу Украина. Колко в момента помощите на Съединените щати и Европейския съюз? 60 милиарда долара. От тях 45 милиарда дадени от Съединените щати, 15 милиарда от Европейския съюз. В войната на Съединените щати срещу Афганистан и срещу Ирак бяха харчени 2 трилиона. А във войната на Съединените щати срещу тероризма, 20-годишната война, бяха 6 милиарда. Трилиона. Имаме 2 трилиона в двете войни, 6 трилиона долара срещу тероризма. Все още има голям потенциал. Путин не може да си представи възможностите на Запада да устрогорява. Колко милиарда общо казахте до този момент? 60 милиарда. 60. Това, което знам, ако има някой, има различия, аз така съм търсал и това се... Тоест, още 15 пъти по толкова до 1 трилион. Може още. Тук въпросът уясни полковника, че има страхове. И по какъв начин да се дадат поетапно различни видове оръжия. Само да видим колко е военният бюджет на Съединените щати. 858 милиарда долара. А колко е на Русия? 143 милиарда. И това преди санкции. Колко е населението само в Съединените щати? 2 пъти повече, отколкото населението в Русия. Брутният продукт, националният продукт на Русия, равен на националния продукт на Италия или на Испания. Отделно. И един щат, един от щатите, Калифорния, да. Мисля, беше. Калифорния, точно. Трябва да се знае, че Запада никога няма да се отстъпи от помощите си на Украина. Тук става въпрос каква съдбата
на Европа и на демокрацията. В света като цяло. Тъй, че Украина ябе да бъде оставена сама. Проблемът е по какъв начин Путин да разбира това. Дали той е склонен на компромиси, ако не, те ще продължават. И тук вече военният специалист може да каже къде отиваме. Според мен това е заплахите за атомното оръжие, които заплашва Медведев, Путин и така нататък. Това се само показва слабостта на Русия. И аз не знам информациите, които писаха преди месеци Съединените щати, когато изпратиха шефа на ЦРУ, Уилям Пейнс, на среща с руският аналог. Забравях къде е точно. Американските медии писаха, че Русия беше предупредена, ако използва атомно оръжие, цялата руска армия ще бъде унищожена в рамките на няколко часа от армията на Съединените щати. Според мен е това, което се забелязва, и тук има специалисти, че вътре в НАТО и в момента се вижда появяването на нов геополитически център. Военен и политически. Полша. Заедно с Чехия, балтийските държави и Румъния. Разбира се, че България не е въпроса. За съжаление. Заради този президент. Това ще бъде отговор на решимостта на западните държави, като Германия и Франция, които са още по-съклонни да бъдат по-къпкиви към Русия. И ние го виждаме в техните действия. Според мен Съединените щати ще това е, няма да повлияе върху интеграцията, европейската, натовската интеграция. Но така иначе това ще бъде един център, който може да поема по-нататък по-сериозна роля в самата Европа. Какво ще кажете вие? Аз така забелязвам и казвате преди малко срещу Европа и срещу Съединените щати, срещу демокрациите в света, се очертава един нов ост, нов съюз, в него включени Русия, Китай, Иран и Северна Корея. Целта на тези да възпират и да подкопават демокрацията в света. И в Западна Европа, и в Съединените щати. И тук вече става тази война в Украина съдбоносна. И затова мисля аз, и явно и че всичките вие сте мислили по този въпрос, че Запада няма да остави Русия да победи в тази война. Русия ще загуби тази война. Русия, както един от вашите въпроси, ще се превърне в Ливия, защото в момента, в който Русия загуби тази война, Русия ще разпада. И това ще доведе до граждански войни. Всичко ще излиза от контрол. Подобно на това, което се случи с разпадането на Съветския съюз. Забележете, дори в момента тези републики, бившите съветски републики, вече се отдалечават от Русия. Вече не служат. Какво им казват руснаците? Макар че те зависят от тях. Представете се какво се случи в Русия, в Кавказ. Знаете ли какви исламски движения в момента там? И всичките чакат момента.
корумпирани правителства в тези държави, инжектирани с милиони от Русия. Те не могат да стоят там. Всичко ще се разпада. И това ще бъде една част от събитията, които се случват. Вашата перспектива за близкоисточния поглед на войната между Русия и Украйна беше изключително ценна и аз ви благодаря за това. Мохамед Халафов.